Знам, че си зает, но отдели минута да благодариш на Бог за днес. Въведете амин. Бог казва: без изкуплението на Исус човечеството щеше да живее вечно в грях. Хората щяха да станат деца на греха, потомци на демоните. Ако нещата продължаваха по този начин, целият свят щеше да се превърне в земя, където живее Сатана, в негово обиталище. Делото на изкуплението обаче изискваше да се прояви милост и любяща доброта към хората. Само по този начин човечеството можеше да получи прошка и в крайна сметка да спечели правото да бъде направено пълноценно и да бъде напълно спечелено от Бог. Без този етап от делото, 6000-летният план за управление не би могъл да се развие. Ако Исус не беше разпнат на кръста, ако само беше изцелявал болните и изгонвал демони, хората нямаше да получат пълно опрощение на греховете си. През 3 години и половина, в които вършеше своето дело на земята, той изпълни само половината от своето изкупително дело. Впоследствие, след като беше прикован на кръста и стана подобие на грешна плът, след като беше предаден на лукавия, той завърши делото на разпятието и овладя съдбата на човечеството. Едва след като беше предаден в ръцете на Сатана, той изкупи човечеството. В продължение на 33 години и половина Исус страда на земята. Беше усмиван, клеветен и изоставен, стигна до там, че нямаше къде да положи главата си, нямаше място за почивка, а по-късно беше разпнат, като цялото му същество, неговото свято и безгрешно тяло, беше приковано на кръста. Той понесе всички възможни страдания. Властниците му се подиграваха и го бичуваха, а войниците дори го заплюваха в лицето. Но той остана безмълвен и понесе всичко това до край, подчинявайки се безусловно до самата си смърт, след което изкупи цялото човечество. Едва тогава му беше позволено да си почине. Ако искате да прочетете Божието Слово и да се доближите до него, щръкнете върху връзката в секцията за коментари и щръкнете върху бутона «Старт» и свещеникът ще го сподели с вас. Всичко е безплатно.